Здравей! Казвам се Явор Герджиков и съм основател на YG Digitech. Искам да ти покажа как може да използваш Avatar Crafting Center да продаваш твоите продукти и специално последния ни продукт iSeller. Когато се логнеш в крафтинга, може да се възползваш от този нов продукт. Наистина става много лесно, когато използваш твой телефон. В днешно време всички използваме телефоните си и сме с смарт телефони, така че това е уникален начин да продадеш продукт, услуга, каквото пожелаеш с твой телефон. Avatar Crafting Center и специално iSeller е мост между твоето видео и клиента. Ние интегрираме твоето видео с 8 интеграции с Telegram, WhatsApp, Viber, Messenger, телефон. Също така може да събираш имейл лист. Представи си, както в момента говоря и ти казвам, искате ли да се абонирате за нашия бюлетин, и отдолу имаш бутон, който примерно хората като натиснат, могат директно да се абонират за твоят имейл лист. Става супер лесно. Също така към трети страни сайтове. Може да използваш, примерно, ваучери, да даваш проценти 25, 30, 50, да използваш за букинг системи. Също така има тази опция, която е уникална. И също време може да интегрираме видеото с чатбот. Не звучи ли направо лудо? Това нещо го създадахме в iSeller и като цяло в Avatar Crafting Center. В момента искам да се концентрираме в iSeller специално и последваме сега, ще споделя екрана на телефона. Така, отиваме на avatarcraftingcenter.com и ето го бутона, който трябва да се натисне. Така, тук имаме опция в логин. Ако случайно нямаш акаунт, значи ето тук долу в левия ъгъл може да създадеш акаунт, create account. В случая аз имам акаунт, ето, и се логвам. Така изглежда дашборда на Avatar Crafting Center в мобилна версия. Също така работиме да подобриме на високо ниво мобилната версия, за да може да е френдли за потребителите. Тези 4 бутона, които виждаш тук, Custom, Premade, iAvatar и iSeller, са продуктите, които използваме и които предлагаме. В момента искам да се концентрирам в iSeller. В опцията, ако се логнеш, вътре има видеа за всеки един от тези бутони. Custom, Premade, iAvatar. Има индивидуално видео, което обяснява как може да използваш всеки един от тези ресурси, но нека в момента да се концентрираме в iSeller. Тискаме iSeller. Ето, така изглежда, когато натиснем този бутон, посреща ни опцията да качиме видео. Така, натискаме Choose Video и тук ни идва опцията, ако имаме предварително направено видео, натискаме Files. Примерно, ако сме си направили някакво продажбено видео за някакъв продукт или някакви услуги, примерно натискаме Files, намираме си го от библиотеката и го качваме. В нашия случай искаме да направим видео, което е селфи видео. Така, и натискаме камера Camcorder. И ето мен отново. Така, каква е идеята? Вече телефона ни е на режим да запишеме видео. Това е идеята тук. Аз в момента записвам и телефона си и в момента правя видео, което искам да ти покажа как може да използваш iSeller да продаваш твоите продукти. Така, сега влизам в роля, която трябва да продам микрофон. Ето, значи, примерно натискаме така. Здравейте, казвам се Явор Герджиков и искам да ви предложа уникален продукт на пазара. Ето го. Това е микрофон, wireless микрофон, който може да използваш за твоите продукти или услуги. Така, само да обърна камерата. Ето, микрофонът е уникален. Състои се от две части, като тази част се пъха в самия телефон. Много е лесно. А тази част, ето тук долу има бутон, значи натискаме и задържаме. И се активира самият микрофон. Така, от тези две части, едната отива някъде, може да се закачи на фанелка. Така. Ето, примерно, мога да си закача, ето тук. Така. Така. Другата част отива в телефона. Ето, така. И се пъха отдолу. И по този начин, ако телефона ни е по-далече от нас, не е на една ръка разстояние, мисля, че беше до 10 метра, може да се направи уникален запис и няма да звучи като от бидон.
Ако искаш да се възползваш от тази невероятна оферта, натисни бутона пред мен и ще вземеш 20% отстъпка. Благодаря за вниманието. В момента това беше видеото, което създадах и което направих. И примерно натискаме ОК и изчакваме няколко минути да може това видео да се качи в Avatar Crafting Center. Видеото вече е качено и ето така изглежда. Ако искаме да прегледаме видеото, натискаме плеер, ако нещо не ни хареса, може да го изтриме и да запишеме ново видео. В случая минаваме на следващата стъпка, Create интеграция. Тук става вече магията. Фактически това видео, което го създадах преди малко, вече има опция да му сложиме интеграция. И ето имаме опцията с Telegram, WhatsApp, Viber, Messenger, телефон. Тук имаме опция с имейл лист да събираме. И последното е да изпращаме към трети страни уебсайтове. Осмата интеграция е, може да интегрираме това видео да бъде с чатбот, да се взима и да се предава информация, ако искаш да комуникират хората с тебе. Така че за това не е качена тук, защото трябва да се направи запитване и вече ние да уточниме подробностите, как може да вградиме чатбот и какво точно искаш да казва и да изпълнява самия чатбот. Затова не е в момента тук в интеграциите, така че ако искаш с чатбот, може да направиш запитване. В момента, ето където пише name, проекта се нарича, примерно ще продаваме микрофон и трябва да напишем микрофон. Избираме слушалката за телефон, аз ще сложа моя телефон, бутон settings, тук може да преценим какво да бъде, примерно гръбни офертата, какво да пише на самият бутон и ще напишем примерно гръбни офертата. Ето, и Colors, примерно, като натиснем Colors, може да, примерно, да е синьо. Може да избираме между тези четири цвята, синьо, зелено, оранжево и виолет. Като ние сме съобразили самите цветове да отговарят на самите интеграции, които се качват. Примерно Telegram, WhatsApp, виолетовото е на Viber и сме сложили и оранжево. Значи избираме синьото и примерно натискаме Save. Това е важният момент. Натискаме OK и ето, вече минаваме на следващата стъпка. Отиваме в My Avatars. Фактически в My Avatar ще се появява видеята, които ще качваш. Дали ще бъде аватар, чист аватар или продажбено видео, те ще бъдат в My Avatars. Ето, тук имаме опция микрофон, където сложихме да се редактира. Слушалката показва с каква интеграция в момента е видеото и натискаме интеграция бутона. И ето тук е най-хубавата част. Вече имаш пълна свобода как да споделяш твоето видео, което си направил. Ето тук, където пише отгоре Edit Avatar, примерно, може да, примерно, да променяш, примерно, как самия проект, как се казва, нали, ние продаваме микрофон, аз съм сложил микрофон, може каквото си пожелаеш да сложиш там. Гръбни офертата също може да променяш. Ето тук Blue, където е, може да се сложи примерно оранжев или зелен бутон и така нататък. Значи пак си го слагаме синьото, натискаме Save и ето тук в тези опции имаме Embed код, Share Page, Share Text, Share Thumbnail и QR код. И в Embed кода от тук може да се вземе този код и да се инсталира на твоят уебсайт. И фактически това видео да се появява като уиджет, като чатбот на твоят уебсайт. Тук в Share Page имаме опция, примерно, да споделяме това видео в социалните мрежи. И имаме също опция да сменяме и фона на самото видео. Ето, примерно, слагаме ето това Black Sea, където е, цъкаме го. В момента имаме да не е бяло около видеото, а да има някакъв фон. Така, натискаме Save, Share Text. Ето това тук е когато споделяме видеото, самия банер на видеото, което е, примерно сайт name, имена на сайта, титла, описание и фактически когато се споделя в социалните мрежи, този текст ще излиза на самото банерче. Така, Share Thumbnail. Това е следващия важен елемент. Когато натиснеш Share Thumbnail, реално, както казах, на това банерче плюс текста излиза и снимката, която ще качиш от тук. Така че много е важно, когато си кастомизираш видеото за споделяне в социалните мрежи, от тук може да си го контролираш и да го напаснеш как да изглежда.
И последното е QR код, който автоматично се генерира, примерно когато искаш да го споделяш офлайн това видео тук горе, и примерно може да го принтираш на флаери, на визитки, на плакати, където си пожелаеш, и след като даден клиент сканира QR кода, изкача това видео, което ти си направил. Тук отдолу е статистиката по месеци и години. И примерно може да си следиш самото видео, колко клика има и колко импресии на самото видео, на самия аватар. Както казах, ето тук Edit Avatar, може да се променя информацията, сейва се преди това. Okay. И ето Share Page, където говорихме, натискаме View и ето как изглежда видеото, когато го споделяш в социалните мрежи. Значи гръбни офертата, примерно, ето като се натисне бутона гръбни офертата, реално се активира телефона, който директно човек може да се свърже с тебе. Ако тук имаш опция за имейл да събираш, ще се появи меню, което примерно човека може да се даде имейл и име. А също така към трети страни може да правиш booking, да изпращаш ваучери и всякакви промоции, които продаваш и предлагаш. Тук горе в горния ляв ъгъл имаш опция да споделяш това видео в най-различни социални мрежи. Ето тук горе, където се вижда. И може да се изпраща през Gmail, през чат, да се копира линка, QR код също има опция и най-различни такива опции за споделяне. Така че сме го направили супер френдли. Когато се променя цвета на самия бутон, се променя и цвета на плеера, и това, което флаш, което го виждаш, това е да се грабва вниманието и хората да кликат и да гледат. Това беше видеото, което направих. Надявам се да ти е харесало. Надявам се разбираш мощта, която ти предлагаме. Може да направиш регистрация, ако гледаш това видео в YouTube, под линка отдолу може да отидеш директно да се регистрираш. Ако отпред има бутон на това видео, също може да се възползваш. И надявам се виждаш потенциала на iSeller, който създадохме наскоро. И ще държим връзка, успех и ще се видим от другата страна. Всичко хубаво!